Ако детето ви има затруднения да говори и е склонно да се колебае или да повтаря определени срички, думи или фрази, то може да има проблем с заекването. Може обаче заекването на детето ви да е част от нормалния процес на овладяване на езика, през което преминават повечето деца, докато се учат да говорят. Следващите минути ви срещаме с Гергана Илиева, логопед, която ще ви помогне да разберете разликата между заекването и нормалното езиково развитие. Първият ни въпрос към специалиста е: какво представлява заекването и какви са неговите прояви? Здравейте! Заекването е говорно нарушение, което засяга дишането много често, гласово образуването, артикулацията и прозодиката. Най-вече е засегната прозодиката. И сега ще обясня какво е това прозодика. Това е тази част от речта, която отговаря за нашата интонация, ритъм, мелодика, плавност. И всъщност заекването е такова говорно нарушение, което засяга, може да засегне някои от тези отдели, като може да се появят спазми на тези отдели, в зависимост на мускулите на гласа, мускулите на дихателния отдел или на устните, или пък на езика. Това е в най-сериозната степен, когато се появи. Тогава това са блокажи или много често спазми се наричат. Това е в най-тежката форма. Но иначе като цяло заекването представлява удължаване на звукове или пък повторения на звукове, срички, думи, понякога накъсване в самата дума. И много често е за човека, който заеква, е много споходено е с много напрежение и много други прояви, освен всичко това. В зависимост в коя възраст. Дали е в ранна детска възраст или дали е в вече възрастен човек. Питаме Гергана, при кои групи хора по-често се среща заекването? При коя група хора не можем така да генерализираме, да етикетираме, но така има предпоставки за появата на заекването. И всъщност при тези деца, които са по-тревожни, по-притеснителни, тези деца, при които имат страхове, в зависимост. Това може да е някаква предпоставка за поява, но всъщност при заекването има различни фактори, които влияят. Много често то се появява във възрастта от 3 до 5 години. Факторите, които можем да ги обособим в три групи: предразполагащи, отключващи и поддържащи. И тук вече са предразполагащите. Винаги се коментира генетичната предразположеност и то по-скоро тип нервна система и темпераментови особености. Съответно, тези, които са отключващите фактори, могат да бъдат, както знаем, много хора свързват заекването с някаква сериозна психотравма, стрес или пък страх. Може да е загуба на човек, на родител, раздяла и въобще всякакви такива фактори. И разбира се, последните, които са поддържащите. Всъщност, поддържащите са факторите, които много често водят до хроничност на заекването. Поддържащите могат да бъдат отношението на близките, на родителите към нарушението, отношението на нашите приятели, на децата в детската градина, в училище или там, където функционираме. И всъщност, когато се фиксира вниманието върху говора на заекващия човек, много често това може да задълбочи проблема. Затова не се препоръчва, когато има така, на родителите не се препоръчва, когато имат заекващо дете, да се насочва вниманието върху говора, да се коригира, да се напътства. Говорим, когато става въпрос за деца. Нали? Защото при децата заекването е неосъзнато. И всъщност нещата винаги се случват малко по-лесно, по-завуалирано под формата на игра. Когато обаче започнат училище,
Така нещата се променят и те започват да осъзнават, че имат някакъв проблем. Освен това, в училище знаете, че понякога децата са жестоки и така се подиграват. Всъщност подигравките са един фактор, който много също могат да засилят заикването. И съответно вече, ако не се терапевтира заикването, може да се хронифицира и вече да имаме възрастен заикващ, който възрастен заикващ може да там вече да се появят, освен всички тези симптоми, за които говорихме, едни такива вторични симптоми, които са много често изпотяване, изчервяване, нощни страхове, проблеми с съня. И за всичко това много често на повърхността стоят блокажите, удължаването, повторенията на звукове, срички и думи. А всъщност под повърхността стоят страх, вина, срам, чувство на безпомощност. И е много така популярно и много интересно е, че тези симптоми са показани под формата на така един айсберг, който айсберг всъщност отгоре ние виждаме малка част от симптомите на един заикващ човек, а отдолу са всъщност всички тези така емоционални преживявания и емоции, като страх, вина и тревожност. Тогава става още по-сложно и в този случай е хубаво да се намеси вече и психолог или психотерапевт. Това е и следващият ни въпрос. Кога е добре да потърсим специалист? Специалиста можем да потърсим, когато видим, когато забележим, че детето така прави паузи, удължава звукове или пък ги повтаря. Не само звукови, срички, думи и така нататък. Ако виждат родителите, че има някакво напрежение тук в мускулатурата, в лицето, понякога, между другото, може да се появят и тикове на очите, на нослето. Не винаги, не е задължително, но всъщност родителите усещат, че нещо се случва. Така че при така първото съмнение и притеснение е хубаво да се консултираме с логопед. Съответно, той ще направи консултация, обследване, ще насочи, може да е, в зависимост от възрастта, да насочи към колега психолог. Така че най-правилното е да се потърси специалист, но искам да отбележа нещо, което е много характерно. Така има много родители, които във възрастта около 3-4 се появява едно заекване, то се казва физиологично. Това заекване е съвсем нормално и то е свързано по-скоро с повторения на думи само или паузи, или пък вмъквания, нали, на паразитни думи. И това се случва, защото в тази възраст говора и езика много активно се развиват и всъщност говорният апарат не е подготвен и понякога се получават тези, така казват се, физиологични итерации, но те не са заекване. Затова много хубаво да се консултираме с специалист, съответно да наблюдаваме състоянието на детето и ако то продължи повече от 6 месеца, задължително е вече да се консултираме. Защото когато такова нещо се появи, много често родителите се притесняват, че това е заекване. Съответно вкъщи започват да насочват вниманието върху речта на детето, да му правят забележки. Така това неминуемо рефлектира върху речта на детето и много често може това нещо да се задълбочи и да премине в заекване. И всъщност тази тревожност, която имат родителите в себе си,
Те не осъзнават, че я предават на своите деца. Това притеснение, че то не се справя, че заеква неминуемо се отразява върху поведението на детето. Могат ли обаче родителите да се справят сами с проблема? Силно казано, че не могат. Всеки логопед, всеки специалист дава насоки на родителите, защото логопедът използва различни техники, дихателни, говорни техники. Идеята на логопеда всъщност е, той е не само да терапевтира, но да обучи родителя как да говори със своето дете, какво да прави. Много често, освен родителите, се консултират или се дават насоки на учителите, и зависимост дали е в училище или в детска градина, защото при тези деца така трябва да има определена среда, в която да се случват някои неща. Съответно, има много съвети, които е хубаво да се следват, така че средата максимално да бъде спокойна и приемаща за детето. Така че винаги е хубаво да направим една консултация, след това вече заедно с терапевта се случват нещата, защото те неминуемо, терапевта е част от, т.е. става част от проблема на детето, и в екипност нещата се случват. Питаме специалиста, защо когато човек пее, не заеква? Това е много интересно. Така, освен между другото, когато пее, човек може да не заеква, когато говори тихо и шепти, когато рецитира някакво заучено стихотворение, и когато, например, употребява едни думички, които се казват автоматизирана реч. Това са броенето, азбуката, нито от седмицата. Защо това е така? Защото всъщност знаете, че говоренето е ритъм. Всъщност ритъма, пеенето е ритъм. Стихотворенията също, това е такава мерена реч, която е под ритъм. И всъщност при хората, които заекват, ритъма е много важен. Затова много често в терапията се използва и метроном, предполагам, сте чували, защото това е фактор, фактор, който така стимулира и подпомага, външен фактор, който стимулира това детето да започне да се води по този ритъм. Затова е много важно и много често се препоръчва децата да пеят или пък да ходят, да се занимават с някакви музикални, така, с музика, с танци, защото танца също е ритъм. Общо взето всичко около нас е ритъм, и така съветът е, освен да пеят, освен да рецитират, започва се винаги с това и да изказват точно такива автоматизирани редици. Много често съветът е и да се спазва режим, защото режима отново е пак ритъм. Много е важно да има сън, бодърстване, хранене, игра. Един такъв ритъм и режим, който родителите да спазват. Но също това е в основата на нещата. Иначе другото нещо, което особено за шептенето, е тогава гласните връзки по друг начин прилепват, когато ние говорим тихо и шепнем. Тогава това напрежение, което много често хората, които заекват, изпитват в гласовия отдел, то изчезва. Затова се използва в терапията, започва се оттам. А при пеене по същия начин, и то по-скоро при пеенето е по-скоро ритъм външния, който ви казах. И другото нещо, което е, че нали, освен мелодиката и плавността, е, че когато казваме стихотворение или песен, много често ние не генерираме сами самото изречение или самата вербална така. Самото вербално така изказване не го генерираме ние, то е заучено.
Така че това притеснение, което се случва на несъзнателно ниво, изчезва, така за хората, които заекват, е много по-лесно. Този проблем обаче може ли да бъде преодолян или веднъж отключил се, няма решение? Може да бъде преодолян, то не е така. То всъщност не е нещо, което... Да, има хора, които живеят с това нещо, просто се научават да го контролират. Така, има хора, при които има светли периоди, така се наричат, или тъмни, в които заекването отшумява и намалява, дори изчезва. Има моменти, периоди в живота, в които отново се появява. Има случаи, в които хора спират да заекват просто така. Да. Нали, има и такива случаи. Така че не можем да кажем дали... всеки случай е много индивидуален. Всеки с неговото темпо, всеки с неговата среда, защото при заекването е много важна средата, много е важно какво правим, за да подпомогнем, както с всяко нарушение, разбира се, но средата е чисто в емоционален план. Кои са ситуациите, които ни карат да изпитваме тревога, притеснение и така, как да овладеем тези блокажи, как да се изказвам добре пред публика на изпит, защото всъщност много децата имат, и не само ученици, имат проблеми с това, с публичните изказвания, с изпитванията, това задълбочава. Тоест има фактори, които, както казах, задълбочават, и ако те се изчистят колкото е възможно, нали, повече, нещата се случват. Има много известни личности, между другото, които така... Не само известни личности, аз имам и приятели, които заекват, и всъщност много е важно да имаш такова, да се заземиш и да знаеш кой си. Всъщност те са много интелигентни хора. Това, че заекват, не значи, че имат някакво умствено забавяне. Така че това е много важно, но неминуемо това зависи много от заекването, защото има различни типове заекване. Няма да изпадам в подробности, но всъщност, когато се отиде при специалист, той, след като направи обстойно обследване, може да каже какво точно, какъв тип заекване е, mm-hmm. и тогава вече да даде правилните насоки и правилната терапия. Вижте какви теми и гости сме ви подготвили за следващата седмица. Здравейте! Аз съм Деница Шилигарска. Аз съм Евелина Иванова. Гледайте ни в училище за родители. Защото да ви разкажем защо е важна училищната среда, когато тя е пълноценно направена. И защо започнахме именно с училищните туалетни. Здравейте! Аз съм Иван Атанасов. Аз съм Яна Аврамова. Гледайте ни в предаването «Училище за родители», където ще си говорим за финансова грамотност за деца. Това беше всичко за днес. Харесайте Facebook страницата ни или YouTube канала на «Училище за родители», където качваме всички епизоди на предаването, както и други интересни материали, свързани с бременност, деца и семейство и пътуване, както видяхте до сега. На сайта на телевизия Евроком също може да видите цялата ни колекция от предавания. Бъдете здрави и до скоро!